Жителите на столичния квартал Младост продължават бунта си в защита на зелените площи в квартала. Казусът с застрояването започна от една конкретна детска площадка в Младост 1, но се оказва, че това не е единственото място, където предстои да се издигне сграда. Този имот е частен от 2003 година. Преди месец собствениците го препродават и така се появява тази ограда. Ние знаем за този имот, че е частен от 2003 година. Допреди един месец имота се поддържаше от столична община. Посеше се, извозваше се, съдяха, имаше дървета посадени от тях. Попитахме тогава общината кой го поддържа този имот и защо се поддържа. Казаха, че това е било фактурирано и платено. Допреди 7 години мястото е било отредено за строеж на 9-етажна кооперация. Позволеното застрояване там е намалено до 4 етажа, което не е и обжалвано след това, за съжаление. А решение за строеж няма. След като няма разрешение за строеж, е заградено това пространство. Защото така предвижда закона, всеки собственик има право с ажурна ограда, както е записано в закона, да си загради. Според председателя на Столичния общински съвет, проблемът с зелените площи трябва да се разглежда индивидуално. Всеки терен трябва да се гледа индивидуално. Индивидуалният подход за всеки един случай е най-лесният път до това да решава генералния проблем. От Националното сдружение на собствениците на имоти също смятат, че е правилно подходът да е индивидуален. Има място за злоупотреби, но там, където всичко е наред с собствеността, с отреждането, не бива да се спира. Много хора, които са в правото си, които са абсолютно изрядни, цялата им документация е изрядна. Те са спазили закона от до, те ще пострадат. Нека да си понесе някой отговорността. А хората от квартала са категорични в едно. С подаването на оставката на кмета на Младост Цвета Авджиева проблемите не се решават.